мъдър син радва баща си. А безумен син е тъга за майка си. Съкровища, придобити с неправда, не ползват. А правдата избавя от смърт. Господ не ще остави да гладува душата на праведния, Но отхвърля злобното желание на нечестивите. ленливата ръка докарва сиромашия, А трудолюбивата ръка обогатява. който събира лятно време, той е разумен син. А който спи в жетва, той е син, който докарва срам. Благословения почиват върху главата на праведния, А насилие покрива устата на нечестивия. споменът за праведния е благословен, А името на нечестивите ще изгние. мъдрият по сърце ще приеме заповеди, А бъбривият безумец ще бъде повален. който ходи непорочно, ходи безопасно, А който изкривява пътищата си, ще бъде открит. който намигва с око, докарва скръб, А бъбривият безумец ще бъде повален. устата на праведния са извор на живот, А насилие покрива устата на нечестивия. омразата повдига раздори, А любовта покрива всички грешки. в устните на разумния има мъдрост, А тояга е за гърба на безумния. мъдрите запазват знанието, А устата на безумния са близка гибел. имотът на богатия е неговия укрепен град, А сиромащията за немутните е съсипия. трудът на праведния води към живот, А печалбата на нечестивия към грях. който пази поука е в пътя към живот, А който пренабрегва изобличение, се заблуждава. който тайно мрази има лъжливи устни, И който разгласява клевета е безумен. в многото говорене грехът е неизбежен, Но който въздържа устата си е разумен. езикът на праведния е отбрано сребро, А сърцето на нечестивите струва малко. устните на праведния хранят мнозина, А безумните умират от липса на разум. благословението Господне обогатява, И той не му прибавя скръб. злорадството е като забавление за безумния, А разумният се наслаждава на мъдростта. това, от което се страхува нечестивия, ще го постигне, А желанието на праведните ще се изпълни. когато мине вихрушката, нечестивия не съществува вече,
а праведният има вечна основа. Каквото е оцетът за зъбите и димът за очите. Такова е ленливият за онези, които го пращат. Страхът от Господа придава дни, А годините на нечестивите се съкръщават. надеждата на праведния е радост, А очакваното от нечестивите ще погине. пътят Господен е крепост за непорочния. А разруха ще сполети онези, които вършат беззаконие. Праведният никога няма да се поклати, А нечестивите няма да наследят земята. от устата на праведния блика мъдрост, А лъжливият език ще бъде отрязан. устните на праведния знаят да говорят благоприятното, А устата на нечестивите извратеното. Амин.